Здравей! Ако искаш парите ти да работят за теб, без да си пред екрана по цял ден, тогава пасивното инвестиране може да е точно за теб. В това видео ще ти покажа какво е ETF, защо дългосрочното инвестиране е умно решение и как можеш да започнеш дори с малка сума. ETF означава борсово търгуван фонд. Представи си кошница, пълна с плодове. Сега вместо плодове, нека напълним тази кошница с различни компании. Технологични компании. Енергийни и електрически дружества. Финансови институции и банки. Индустриални предприятия. Земеделски и аграрни компании. Хранителни вериги и производители. Автомобилни производители. Когато купуваш един ETF, всъщност инвестираш в малко парченце от всички тези компании. Така намаляваш риска и не залагаш всичко на една карта. Пасивното инвестиране означава, че не се опитваш да предвидиш пазара. Просто избираш ETF, инвестираш редовно, например всеки месец, и го държиш за дълъг период от време. Не търгуваш всеки ден, не следиш новини постоянно. Просто оставаш спокоен и чакаш времето да свърши своята работа. Истината е, че пазарът винаги има моменти, когато върви нагоре и когато спада. Пазара минава през тези така наречени фази, но в дългосрочен план той върви нагоре. Годишната средна възвръщаемост е от 7 до 10% през последните 30 години. Ако инвестираш по 50 лева на седмица, за 40 години, при средна годишна възвръщаемост от 10%, тази малка стъпка може да се превърне в над 1 милион и 500 хиляди лева. За повече информация може да се абонирате в канала и да се регистрирате за безплатна консултация.